Владо! Покажи мръвката. Много добра луканка. Си извадил. Сушеница. Бог на батко сушеницата. Ебаница. В кадър тебе. И сега изведнъж македонска дружина, батко. Боглин, какво става? Яко Маки слиза из Бръл. Те са някои алпийски клуб. Алпийски клуб. Ей, Шаро! Сладък! Ела тука, бе! Ришко е то, горния е Ришко, а това е майката на Ришко. Къде е Ришко, а? Ришко се е присламчил към девойките. Да.